Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Скрибъл, тъй като от доста време не е имало. Ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, за хората, които не знаят, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG и тази вечер от 20.00 съм нажил във Facebook страница ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Монстре! Преди 10 минути каза, че имаш още 5 хапки. Отиде ли ти взема още? Ти наистина си свиня. Богом с Богом с Богом. Имам аскози. Моето сърце е пълно с души. Имаме! Готови ли сте? Имаме! Къде? Не вземи водата да полеш цветата! Веднага върни! Вземи водата да полеш цветята с тя. Готови ли сте? 4 или 5 рунда? 5, 4. Не знам. 3, 2, 1. Ай, 4. Сега съм си баш беги монстр хикс едно. Не си си. Ама само че с едно цел от края. Да. Окей, аз съм първи. Бум-ба-дам, бум-ба-дам-ба-ли, бум-ба-лим-ба-дим-ба-ди. Какво прави тоя, бе? Мин-ни-гири-мин-ги-гири-мин-ги-дири. Ой, това е Майнкрафт. Това е майка ти. Така, по-тънко ми трябва сега. Факът много толкова, нищо. Айде! Какво? Аз съм го играл това! Кой не го е? Само пенсиите, само младите момчета, дете не са... Еми да, съответно Фокс е и Котсто. Това е игра! Брат, Дъмбълдор има дебели крака! Дъмбълдор всъщност не е дебел, просто има плащ. Не, по-скоро е с някакъв чаршат. Това ми прилича на човек с... Дай, на мен прилича на нота. Жена! Никаква жена. На мен ми прилича на жена, която си е завързала пейка на гърба. По-скоро хванала стол! Ще шима някой със стол, това е от кетча. А това предполагаме някой изгърбен дядо, който се подпира на нея. Ето да си представите, че държи някакъв нож. Някакъв нож и му направи език, брат. като Орочимаро нож. Окей. Наполеон. Мерси! Мерси, монстре! Много ми помогна! Окей. Тук е водата. Аз знам при тебе! Какво? Дори не съм го! Монстре! Отказвам се. Окей, тук има някакъв човек. Така. Така, вкарал си водата в главата в водата в стълдави. Айде да пригоде! Стори нещо. Оф, ще ти построя главата! Сега ще ви бейтна, защото сте нагли. Не е бяло? Не е и дупе. А. Това е възглавница. Тук лежи жена. Тук лежи жена. Не, звяр! Звяр, това е жена! Еми, красавицата и звяра! Пребил я не е съжалена да спи! Да, е бременна, бе! Не, май, не думай, не знаех, че е бременна! Какво ще стане? О, не, бебе, бе! Така! А? Какво ще стане от това, дето е вътре 10... Добра, тя тази ще се пръсни горката. Окей. Защо задника му отзад, буските са му... Това е малко дебеличко. Майко! Оле, мутирал кон? Това е пони! Изпечено пони. Препървено.
Копитата са му черни, бе! Не, то си ги избелил. Аре, месояден кон. Е, гати крокодил го изкара. Айде, съсипа го! Браво, монстъре, браво! И не говоря за кучилата. Да, факът на май. Едно, запомнете коня, запомнете коня. А, майко, ще играме са на... Да, аз съм у краката, да? Разчекно се. Знам, мисля, че знам какво е това. Е, много ясно, че знаеш, всички знаят. Това е морж, чулен. Не бе, лигофрен. Какво общо има Godzilla с ком? Между двете думи почти, но ще ви напиша така. Godzilla. Godzilla. Какво? Зона. Фак! Yes! Конзола! А! Една секунда успях. Нямам идея. Ти си пълен бавняр. Що е? Искам да направя Godzilla просто. Песон? Не, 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 не. Какво е това, бе? Ей, вижте, точките са ми като видеокартата 1080-ка. Моите са почти като моята видеока. Ето, тук е някой. На нова година стои. На нова година с чадър и трамплин. Дете. Чай да го изтрия тук. Та дума беше сбъркана. Моля! Моля! А, добре, добре, добре. Окей. Една! Една! Проклетен. Аз го написах първи. Абе, стой. Няма значение. Аз... Чакай малко, тебе да... Що сега е Васил? Щото съм аз. Защото той винаги е последен. После няма. Ани отдолу нагоре, бах ти по сутията. Това няма... Ауспух. Не, не Ауспух. Това е това. Не е лимузина? Да, лимузина е фокс, да знаеш, че на лимузина е прилича. Е, сега прави Ауспух на очи, защото го казвам. Каква е голф количка? Фокс, ти унифиферни си. Васяре, довърши го по-бързо. Довършвам. Имате време. Думата е лесна. Че това не е голф количка. Не де! Какво? Монстър е лош. Това е род. Картинг. Фо? Монстър е как? Ами, защото съм грамотен. А Васил, какво прави в момента не знам. Това му е кофата. Ти си кофа. Ти си кофа за буклук. Съсипа го. Еми брат, ти не ми остави време. Камион, защо ще да напиша камион? Това дори не ми приличаше на камион. Да, друг път. Прилича си, просто не ми остави време да го довърша. Брат, изглеждаш ми на някакъв се случила и прическа на мен. Това е плюшена играчка, убиец брат. Монстър ли го прави? Ясно. Чакай. Мишки рокери. Не е плашило. Не. Няма нищо общо с това, което е по принцип. Как да го познаем? Ще си намериш начин. Влачайки се. Не! Как го написах? Бебен. Нямам думи за себе си. Остре не чи нищо, но то с чупени каркаси и чисти инвалид. Той за това се вижи бавно с ръцете се мандръса напред. Дайте му тука на сабскрайб и готово. Така. В описанието има линк. Няма па да сложа нарочно, ти си правиш вече рекламата. Хора, напишете както виждате в момента. И ще ме намерите в YouTube търсачката.
Ако успеят да го прочитат с това, което е направил Коцак. Чакай, той Коцто ли го прави? Да. Enter. Приеми, може би. А? Не е персочка. YouTube. Да. Помисли добре. Дизлайк. Дай му на subscribe. Монстър, нали знаеш, че като влезеш в канала ти, може да натиснеш дизлайк. Да. Не знам кое е. Търсене. Написах всички варианти на търси. Ама не и търсене. Ей, минахме на 2070 Ti. Ама няма 80 Ti. Направо тия 3000 да се реши взема. Нива, това ми прича на пустиня. Еми, може ли да е пустиня, ако така смяташ? Сахара? Нямам думи. Какво е? Жокер ми дай. Едно, което прича на лайно. Нещо, което прича на лайно. Засажда, бе. Смутиката, нивата. Аре, няма ли излезе някоя друга буква, бе? Ще ти кажа, че има пъв в средата. То си пише! Шапка. Еми, не знам. Бах ти мизерниците. Така, това е долнище. И е фейк Адидас с две ленти. Не са стигнали пари за трета лента. Така. Бати грозното, грозния панталон, брат. От кога Адидас правят такива дънкови панталони? А това е анцук. Що е? Синьо с чирка. Вязана дънки, брат, с ленти. Гати дебеля. Храстов. Брат, той има 4 паласки, бе, човек. Палас. Гати. Не се срещам за дума с 4 паласки. То се храни повече от монстра. Спортен, човек. Е много спортен. Гати, ръката извади тоя. Голямата ръка ли е това? Да. Нещо като голямата стъпка. Чакай, бе, това... Разваляйши ги те още повече. То с като готвач стана, бе. Къде има дупка, бе? На едната му паласка. О! Моля! Кой позна? Араби. Така. Как, бе? Я! Як я? Да, бе, ние гъм ти макията. Я, какво е? Не яки, не яко, какво е? Ямбо. Як. Епа ти скъпаното яки. Ти какво искаш? Кажете. На него му кажете, ама на мене няма да ми кажете. брат, не го докарах. Трябваше да е Бойко. Ама то няма нищо общо с Бойко. Не, сте ви гледам муслимка даже отстрани. Чакай, разбрах какво му има и това не му. Пак не стана. Но какво трябва да е това? Ето така. Трябва да е... Моля. Оле. Моля. Монстър е хилео. Но вие сте... И защо се опитахте да го познаете, бе? Аз ви казах да не го правя. Защо? Чакай. Защо направи Бойко Борисов, за да направиш? Защото много исках. Са си помощето нищо. Сапун. Как това е сапун? Виж дафо долу. Ама не ми прилича на дън и свикам оставка. А, не. Окей. Да, ясно. Ясно. Монстър е? Какво? Играли сме твърде много с Poco Fox. Да, и съм, бил, и съм бил твърде много. Ари ме, вдирай, бе, брат! Последен съм, това е с мама. Втори съм. Почти с мен. Това е с мама. А значи накрая трябва да направим едно нещо. Сещате ли се какво е то? Аха, не! Ако направите... да кикне Васко, да? Не. Кик. We'll be right back.
Това е куче. Колкото и да не ви се вярва, това е куче. Точно щях да му напиша. А! А! Изи! Куцака го кика. Аз печеня! Аз съм на второ място, окей. Васей, честита ми победа. Специално за това няма да има линк за канала ти в описанието. Моля, ама аз не те кикнах. Не ме интересува. Куцака те кикна. Не, той няма как сам. Тази, ама Фокса го пусна в началото. А, не ме интересува. Ти ще го изядеш. Махаш линка на монстра и слагаш мой. Ако дойдеш на до араби и линк, не ме очаквай повече в клип твой. Тия лиглювци накрая ме изгониха, но няма значение, аз ви знам, че го спечелих. Ако и на вас епизода ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!